И така, здравейте хора, аз съм Стези и това ще бъде някакво информативно клипче. Та пускам си, нали, Brawl Stars, изигравам тук едни раути с моята тара, мисля, че беше. Взимам си стар токените, отварям Big Box и ми се пада някакъв гущер. Вижте го този гущер. Някакъв зелен гущер ми се падна. Не го знам какво прави. Гущерите мисля, че не ближат близалки. Та да, просто исках да ви кажа, че ми се пада някакъв гущер. Когато го спечелих, ми светеше в жълто. Не знам що. И тук ми липсва, и тук при картите, които не съм анлокнал, ми липсва Леона, защото са го махнали. Та да, просто ми се падна и този гущер. Не знам що се казва Леон. Пък на мой приятел му се падна и тая принцеса. Аз мога да му направя принцеса с клейма, ама не знам, просто му се прави някаква принцеса. А пък на мен този гущер. Искам долу в описанието да ми кажеш какъв е този гущер, за какво е. И да, чао.